От предишния ни епизод си спомнете, че облигациите представляват дългов финансов инструмент, даден като кредит или заем на някоя компания или държава. Интересното е, че като всеки кредит, той има лихвен процент, който при облигациите се нарича купон, и падеж или крайна дата, в която приключва. Като облигационери ние имаме основно три права. Първото е право на глас в участието на Общото събрание на облигационерите, където можем да вземаме решение как да се разпореждаме с обезпечението, ако дълга е обезпечен. Второто е правото на погасителна вноска към главницата. И третото е правото на купон или на лихвено плащане при погасяването на дълга. И накрая един любопитен факт. Първите данни, които имаме за издадени облигации в световната история, са от 2400 години преди новата ера в Нипур, Месопотамия, днешен Ирак, където плащането е било извършено в зърно, основната валута тогава. Благодаря ви!